Здравейте! Днес искам да ви покажа как се използва File Server Resource Manager в Windows Server 2008 R2. Да ви покажа как създават квоти, как може да се едитват квоти, как самия сервер следи за самата квота докъде е запълнена и така нататък, и така нататък. За в началото първо ще ви покажа набързо как се инсталира самия файл сервер ролята, като няма да се спирам подробно на самото инсталиране. Става от Server Manager, Action Add Role. Самата роля се казва File Services, но тази роля не е достатъчна, за да имаме File Server Resource Manager конзолата. За целта трябва да се добавим и допълнителен фичър, който е казва се по същия начин File Server Resource Manager. Без този фичър няма да може да използваме Resource Manager, да създаваме квоти, да следиме за квотите и така нататък и така нататък. Ще ви разкажа малко за квотите след малко. Нека първо да го инсталираме. Ще отнеме малко време за инсталацията, като след това ще изкара и грешка един warning по-точно, който е за Windows Update. Не е пълен warning, това не е production мрежа, затова Windows Update съм ги спрял. Ето го самия warning, иначе всичко друго е с Successful Installed. При инсталирането на тази роля и на този фичър идват две допълнителни менеджмент конзоли на Microsoft. Ще ги използвам и двете. Едната е тази File and Store Management, а другата е File Server Resource Manager. Ще използвам първо Share and Store Management, за да си създам шерната папка, да добавя юзерите, които могат да достъпват и така нататък. Тази конзола дава горе-долу същите опции, както да си шернем папка по обикновен начин, т.е. да отидем в нея, десен бутон, Properties, Sharing и така нататък. Ще използвам нея. Според мен е малко по-удобно, защото всичко е сбито на едно място. Разбира се, кой както му е по-удобно може да го направи с Provision Share. Ще си избера цялата share дата да е шерната. Ще използвам стандартните настройки за permission и за име на папката, за пътя за share и така нататък. Ще си го оставя същото. Като това са така интересни опции, които може да ги настроим още тук. Ще ги оставя по дефолт ненастроени и ще ви покажа след малко как да се настроят част от тях. Това е което ще говоря след малко, да се даде квота на този share, т.е. какво да правим при достигане на даден размер на папката, на целия share и така, на подпапка на целия share и така нататък. Ще го оставя по дефолт. Както тук може да зададем и скринове за този share, ще ви покажа след малко, също няма да го задавам. Ще го оставя по дефолт. Вече за да задам квоти, трябва да използвам другата менеджмент конзола, която е File Server Resource Manager. Преди да направя видеото си направих квоти и в момента ги вижда, ще ги изтреза да ви покажа наново. Така горе-долу какви опции има тази конзола. Може да си направим темплейт за самата квота, която ще направя след малко. Може да използваме готови темплейти, които са зададени до какви мегабайти, дали да праща репорти, да не праща и така нататък. В случай няма да използвам готовите. Както при малко ви казах за File Screening Management, може да
да задаваме, да се следи какви видове файлове се съхраняват и се качват на файл сервера, т.е. може да кажем, като пример, ако използваме някой готов темплейт, да не се качва аудио или видео файлове, т.е. не искаме потребителите в нашата организация да си качват и се разменят MP3, филми и така нататък. Няма да се спира много подробно на скрининга, дава доста опции какви файлове да не се качват, дали да изпраща имейл, ако някой се опитва да го качи, дали да някаква команда да се изпълни, ако някой се опитва да качи такъв файл и така нататък. Аз ще се спра на квотите, ще създам нов темплейт за квота. Ще кръста MyQuota 3, понеже преди да направя видеото вече създадах две, за да ги пробвам. Затова и ми изкара в началото, че има създадени квоти, които ги изтрих. За случай ще се направя 150 гигабайта. Ще го сложа квотата, колкото им е мястото на твърдия диск. Тези опции са: първата е hard квота, това означава, че при достигане на лимита в зададената квота няма да се позволи качването на повече файлове, т.е. да се надвиши самата квота. Soft квота означава, че при превишаване на лимита ще бъде позволено на потребителя да качва допълнително информация в шера, но ще прати известие на администратора, на него или така нататък. В случая ще използвам hard квота, като разбира се, soft квотата има и смисъл, ако зададем квота, която е по-малко от големината на целия хард диск, т.е. ако квотата е равна на големината на хард диска, то soft квотата де-факто е хард квота, няма как да скачи повече. Като тук има и допълнителни опции при достигане до някакъв лимит в проценти от квотата, може да изпрати имейл до администраторите за даден имейл или да изпрати имейл до потребителя, който достига големината на квотата си, като идея е да се изпрати имейл: господин и госпожо, вашата квота достига лимита си, моля изтрийте стари файлове и така нататък, да го записва в EventLog това събитие, също така да извършва файл сервер някаква команда, например да трие temporary files или да трие файлове с дата на създаване над еди колко си дни, месеца или така нататък, да рънва репорт, или може да го направим да рънва репорт за duplicated files и така нататък. В случай няма да го използвам. По този начин си създадах темплейт за квота, но още не съм я приложил никъде, затова отивам в Quotas. Create quota, вече давам пътя, точно шера, за който искам да го използвам. Ще си използвам създадената квота, като тук може да кажа дали квотата се използва само за този share, т.е. както е структурирано в Share Data имам други папки, Finance, HR, IT, Sales, които са департаментите в тази измислена организация. Тест ще го използвам за да ви покажа нагледно, за това тест не е департамент, просто е папка, която съм създал, за да демонстрирам нещата в това видео. Auto Apply Templates върху subfolder, това означава, че тази квота допълнително ще я приложи в subfolderите в този share. Аз ще го използвам в случая това. С F5 рефрешвам. В момента apply на моя темплейт както върху Share Data, така и върху всички подфолдъри в Share Data. Apply на тази квота, в която се вижда, че всичките папки имат по 150 гигабайта. Това не означава, разбира се, че всеки може да качи 150 гигабайта.
В случая и тази квота няма и много смисъл, понеже де-факто ние даваме на всеки потребител да качва данни колкото ни е големината на хард диска, т.е. всеки, който достигне квотата, де-факто ще достигне и лимита на пространство на хард диска. Аз лично ще си ги едитна на бързо и самите квоти, ще направя за всеки шер на департамент да може да се качват до 20 гигабайта. Разбира се, може да не са еднакви като големини, да кажем, например, ако IT департамента трябва да качва някакви софтуер или документации по-големи, може да кажем на него да дадем повече, на HR, ако качва документи с по-малко големина, по-малко и така нататък, това вече зависи от структурата на самата мрежа и преценката на администраторите. Папката тест ще я задам с по-малка квота, с 100 мегабайта, понеже после да визуализираме нещата, няма смисъл да търсим неща да качваме до 100 гига, до 20 гигабайта, което ще отнеме и повече време. Даже в тест вече съм стигнал и 110% от квотата. Тук може да видите и квотата до къде е стигнала. Защо съм стигнал тези 110%? Ами защото поради рисковете на живото предаване съм забравил да се изтрия файловете, които ги създадах за тест. Сега видите, когато ги изтрия тези файлове, в случай ги изтрих като администратор, направо от файл сервер, разбира се и потребител може да влезе да ги изтрие. Може да видите, че в момента квотата ми е вече 0. Тоест, по този начин може и самите администратори във всеки момент да влезнат, да видят във всички фолдери процентно до къде е стигнато тяхното запълване. И ако видят в някой департамент, да кажем в Finance департамент са стигнали 90%, например, от квотата, може администратора да прати имейл или да се чуе с менеджер на финанси, да каже така и така, имайте напред, че скоро няма да може да качвате документи, предвидете го, изтрийте някой документ, архивирайте или така нататък. Така, създадах ги квотите, ще отида на user 10, но преди да отида на user 10 забравих доста важно нещо. Трябва да кажа и кой има право да влиза в този share, което забравих да го кажа. Мога да го направя и от менеджмент конзолата, която използвах да шерна папката. В случая това ми дава възможност да покажа и другия вариант за едитване на share документите. Desktop Property Sharing. При Advanced Sharing мога да задам името на самата папка и така нататък. На мен трябва Permission. На случай ще дадам всички да имат Full Control. Това не е добра опция в истинска среда, но за това демо ще му улесни, за да мога да ви покажа нагледно. Но все още не ме допуска, защото вече веднъж ми е забранило достъпа. Така, достигнах до шерните папки и в случая MMS 10 има достъп до всички папки, което не е добра практика, но т.е. ако MMS 10 е в Sales департамента, е хубаво да има достъп само до папка или примерно ако има достъп до всички, то поне да не може да ги трие или да ги едитва или да качва други документи. Ще използвам
тест папката. Първо ще покажа, ако решиме да качваме файл, който е един файл, който е над лимита, в случая моят файл е 318 мегабайта, той ще съм в самото начало, ще ми изкара грешка, че не мога да кача този файл. Ето, че няма достатъчно място, което всъщност де-факто не е вярно, защото има 150 гигабайта на харда, но понеже квотата е до 100 мегабайта, ни казва, че този файл не може да бъде качен. Колкото и да се опитваме отново и отново с try again, няма да стане. Вариантът е да се помолят системните администратори да увеличат квотата или направим така, че самия файл да стигне до 100 мегабайта архивиране или така нататък. Ако се опитам да кача повече файлове, които са над 100, над квотата, в случая 100 мегабайта, то разбира се ще ни даде да качиме файлове, докато не стигнем до файла, който големината на този файл превишава общата квота, т.е. при копиране на всички файлове. Нека да го направим с нормални размери. Когато се опитам да ги кача, ще почне копирането, ще ги копира право всички, докато не стигне до някой файл, в който ни казва, че не може. В случая мога да дам skip и да продължа да ги качвам. Той ще skip на големия файл и ще продължи да качва другите по-малки. И в случая успях да си кача всичките файлове без този. Нека само да покажа и как може това да променим, ако след време решим, че квотата е малка или имаме заявка, да кажем, от Sales Manager, че тази квота не е недостатъчна и има нужда от тя да се направи по-голяма. Извинявам само да си сложа зарядното, понеже може да се окаже, че видеото е недовършено. Нека само да променя и самата квота, да кажем, че ще направим 200 мегабайта. В случай, ако дойда на тест, ще ги изтрия всичките файлове и се опитам да кача файловете, които са ни 110 мегабайта, този път няма да избие грешка, защото сме под зададения лимит. Ако разбира се опитах да кача големия файл, пак ще да ми изкара грешка. Това е логично. Горе-долу това е за File Server Management, за File Server Resource Manager. Има и допълнителни опции, които съветвам да се разгледат. Надявам се видеото да е било полезно и ви благодаря за вниманието.